52 годишен мъж от братя Дъскалови е с опасно за живота след катастрофа. Мъжът е управлявал нерегистриран мотопед. Загубил е контрол и е паднал. Той е изпаднал в кома, настанен за лечение в университетската многопрофилна на болница в Стара Загора с опасно за живота. В на управление Черпане е образовано досъдебно производство. 32 годишен мъж от Симеонов град също е с опасно за живота след пътен инцидент. Мъжът е управлявал лек автомобил. Поради движение с несъобразена скорост след десен за водачът изгубил контролната автомобила, който напуснал пътното платно и се ударил челно в дърво. Мъжът е настанен за лечение в Пембал Хасково с чупени шини прешлени и градна травма с опасно за живота. Образовано е досъдебно производство. Без книжка и с фалшиво свидетелство за управление полски образец са е заловени да шофират в Сързогорско двама водачи. За срок до 24 часа е бил задържан 44 годишен мъж от село Александрово. Той е бил заловен да управлява колата си в казамък с неистинска книжка полски образец. Образувано е бързо производство. 22 годишен от Самоков е седнал зад вулана без свидетелство за управление в едногодишен срок от наложено му наказание по административен ред за същото нарушение. Младият мъж е хванат в Стара Загора и срещу него е образовано също бързо производство. 40-годишен украински гражданин е задържан за срок до 24 часа в районното управление на полицията в Казамък. В ресторант на Тир Паркинг в Гурково мъжът нанесъл побой на 60-годишен мъж. На място бил изпратен екип от униформени, които задържали побойника. Украинецът обаче се опитал да ги подкупи с 70 евро. Образувано е досъдебно производство и побойникът е задържан за едно дено 7 годишно момченце пострада след пътен инцидент, станал в Казанлъшкото село Средногорво. Детето пътувало в Каруца, управлявано от 36 годишна жена от крън. Каруцата навлязва в насрещното движение и се блъснала в лек автомобил. В резултата на удара жената получила натъртване, момчето фрактури на ключица и предмишница. Пострадалите са откарани в филява за спешна медицинска помощ в Казанлък, където след извършен преглед детето е настанено за наблюдение в болницата без опасност за живота.